Здравейте, господа. За какво сте тук тази вечер? Здравейте. Да се представи ли не? Добре. Аз съм Петър Тан, това е Александър Стоцки. Ние сме представители на движението за Свободна Русия. Ние се регистрирахме преди месец от председателство на опозиционер, лидер на руската опозиция Геннадий Гудков. Какво правиме ние тук? За съжаление, сега наблюдаваме невероятна грешка, която може да бъде извършена от българската страна във връзка с евентуалната екстрадиция на наш народник, на руски гражданин Алексей Ялчин по различни обвинения. Едното обвинение е, че той не е платил данъци и поради тази причина той трябва да бъде екстрадиран. Но ние прекрасно знаем как Русия ангажира законодателство и с какви фактори, за да репресира руските опозиционери. Момента е, че Алексей Ялчин е направил протестна акция пред руското посолство, изгорил руския си паспорт и много често се е изказвал публично във връзка с това, че е противник на Путиновия режим, че е против тази катастрофа, тази война, която се извършва от страната на Русия. Тук не е въпроса за това дали е виновен Ялчин или не е ли виновен. Съда в Русия не е прозрачен и не е правилен. Той няма правомощно решение да предприема каквито и да е постановления. Защото много хора, примерно като аз протестирах пред Кремъл, срещу мене беше повдигнато наказателно дело за дискредитация на въоръжените сили на Руската федерация, сам защото съм излезъл за тениска, че аз съм против войната. И по същия начин задавам въпрос към българските институции. Доколко морално те имат право да екстрадират каквито и да е руски граждани във връзка с това, че този режим, който действа абсолютно репресиращо, няма право да го прави и прави невероятни престъпления и нарушения срещу правата на човека. Какво следва, ако той бъде екстрадиран? Какво следва? Първият сценарий, когато ще бъде екстрадиран, определено срещу него, като е повдигнато дело, ще бъде изпратен в съда, после ще бъде арестуван, третиран, но в същия момент, пак казвам, има този момент, че той е протестирал срещу властта и ще му бъде повдигнато второ обвинение, връзка с което той ще бъде осъден още на много-много години за това, че е против режима. Но и най-важното пак, това, което казвам. Примерно, България има руснаци, които подкрепят режима на Путин и които са пенсионирали и живеят в България, примерно те са от някакви служби. И въпросът е, че това е абсолютно аморално, че има хора, които наистина заслужават съд, а тези хора, които наистина протестират и наистина защитават демократическите ценности, България иска да ги екстрадира. А за сега, аз мисля, че на ниво Европейския съюз, всяка една държава членка на Европейския съюз трябва да приеме закон. Господин Кънев в Европейския парламент, наш български депутат, е казал за това нещо, за забрана на каквито и да е екстрадиции на руски граждани в Путиновото в Русия. Защото за сега честен, прозрачен съд в Русия няма. И както казах, дори виновен, ако е виновен човек, има право на честен съд, на прозрачно дело, на адвокат и, разбира се, няма право да бъде репресиран по каквито да я причини. Аз само искам да напомня, че Русия заема първо място по репресии срещу арестантите, които седят в затвора. Ние не трябва да го допуснем това нещо. Какво искате да кажете на власти имащите в България? Искам да кажа да се замислят поне малко за това, кой точно трябва да подкрепят, с кой точно трябва да сътрудничат и всъщност кои идеи трябва да защитават, каква кауза трябва да защитават. За сега аз не наблюдавам, че България е член на Европейския съюз във връзка с тези действия, които наблюдавам както и във Варна, така и в рамките на Министерския съвет, на служебния кабинет. Аз мисля, че България, както е казвал Великия Левски, трябва да съдейства за освобождаването на тези народи, които са подтъкнати от авторитарни диктатури. По същия начин руснаци са репресирани от тези диктатури в лицето на режима на Путин. България задължително трябва да направи всичко възможно, ако следва на тази идея на Левски, да помага на тези руснаци. И украинци, разбира се, които сега бягат от тази война. Благодаря ви. Благодаря на вас.